Второ по време. Да, те тук са. Нашите имаха късмет, много назврат. Въобще не бъде. Нашите имаха късмет, много назврата. Пък сега, те ще... А пък сега... Мирко, нашето приятели не се и сметвам си неща. Дай да ни какъв интервю. Аз ще ги видя, тогава мога да коментирам, защото имам такива матч. Те сме малко играят, аз ще имам малко. Като си гледат това нещо на снимка. Само като нещо. Милките откъсват. Ти мисля, че там ти е защо да трябва да ги дам на това, на щитовите? Мамо, говори на това! Я виж къде е това. Знаеш ли, че е това? Его, Не, нищо не трябва. Ще взема 10 палета нещо там, друго и това. За навън искам да взема всичко. Значи тия работи са преди. Типо, значи че не трябва да не шутите, като се те вече се заведение. а къде да кара? Като се видим, утре прино се видим, че да можем да видим. Какво се вижда? Точно, това ще изканира много оригинално се Той ще... Добре, ами какво, сега ги не видим. Това гледа сна. Много трябва просто. Аз не гледа. Айде. Той гледа мача. Той гледа просто. Той е там друго не гледа. О! Така си мача, какво ще правиш? Що? Питам те, какво ще правиш? Айде бе. Ще идва. Ще идва вкъщи. Ясно. Ти ми можеш да ходи на джакузито. Хайде, послушко. Ореката го пускам на бързе и Що на джакузито? Айде сме ти називаме. Идеално. О май гад! Знаеш какво правят? Това е приятел. Те с деца за една секунда. Къде трябва да един секунда, сега ще станат за мота филм, те с деца за една. И сега родителите на децата отекат, няма да ги вземат. Ей, Митко! Какво правиш? Ебе, Габриела, толкова се забавно е. Богито. Ей, боги! Ей, богито са публиката. Нищо повече. Те ще дойдат, че разписат,
O io non ce la carne contra la Bak şu mama aç. Kalede olur. Aynen. Non mi sei composto. Allora, va Mina mama na Spike. Mina Crow. Mina Crow. Ти ga vreli da Да. Но този добре, че не е дали това. Я вижу кало. Дай Печо. Нали кога го Печо стоката буквално. Пече са стоката, бе. Дай Печо. Печо много бързо. Тебе балан. Ей, там е верно. Кога после те свърши мача го просто е сега преди. Ти си купили джакузи, бе? Да. Не в къща. Обади се. Така че не обади. Имам и сауна и джакузи. Не, да, там. Там, където бяхме, се събирахме там. Едва, че я не съм бачи. Да. Ох, как ми също чудила да държиш. О! Рабанго. Не му държа. Защото съм бъде ти му запали. Как ще ме много блезе. Държа се. Eu gosto tanto dele, chama do piscador. Что не может. Ну, то есть 20 хиляди. То есть там 20 хиляди. 10 да. 15 хиляди. Что кукурон? Да ты миллион. То есть просто не пускать на заказ. За резерва какое? Tu é Denis Ross. E tava dobro. Tava dobro. Eu estava muito bem. E pá. Доста е добре. Доста той отборна показа добри игри. Още тази година Значи, что у вас не записано. Мама заключила. Добре, иди. Ай, добре, тук ще съм пален. Добре, Добре, точно топката от училище. но имам кал. Къде е това? Ето това. на крак. Ама не на жълт крак, бе. Теачо, дай. Беачо. Нико буйто. Те ще не пускат да това ще ги пускат цяло един вече. No, и врата е 8. Те сега са си врата. Ама не, те някой няма да ме дойде врата.
Дай го. Не, добре да се удари в това. Удари се в... Браво е. Щичка от една. Oh, bravo, dai. Doamna Dencă, doamna Dencă, ia hai, ei, baci, știi mult. A Rafael. До края. До края на матча, Да, аж коли бачимо до тебе. до края на матча. Що він же сказав, ми зробили Вайтали за собою. Удобно. Ако нещо правите класа, те не са жи колко това, 6 това. Правите ли сте? Да, справя е. Някой чуби пръст. Добре, пето само че напетър. Ай, стига. Ай, добре. Бата за капа. Биг бата да ни излезе пред нас. Какво си направи? Само себе си. Аз не разбрах, чували. Дори, че бях. Ама аз без пиша. Малко късно, аз добре. Той камерата. Много модерен. Еле хиляди. Той дори му трябва да Аз си го не Още 15 минути.
Ako naman sa само 15. Аз не съм смятал почивката. Те и че тук на много повече. Ще падне извън. Ще падне извън, което смотрят. Тъй да знам тебе. Да направиш. О, аз пада ми това е. Да, это хляба. Ще и преди биха други. Колко? И преди ги биха. Те преди биха други тренери. Биха други тренери. Разум да става. Мама трябва да изтере. Мама трябва да изтере. Обаче и мама пак трябва да ги пере. А ти ми дали? Не, я просто. През нощта да забудила варианти. Просто знаете, някой други. Се прави това, да обещава такса. Много ми направя забележка. Като си мисля, че той се шегува и той не е някакво рече. Той не е искал да те и запал. Първо, отива в това. То беше отворено перално, те се перяха. И брат, мали се да изтече такава. Мама се даде път се бъде. И да помръсне една вътка. И му ще да прави, значи вчера аз мисля да се шегуваш, ами ти се събувам да си спала с такава. И после трябваше пак да ги пере. Бъркат и 2-3 гола. Един бил, ама 2-3, ще си мисля, че тук има някаква грешка. Ще кажа, че алкохол е бил повече. Ето те толкова ще изчисля. И кой иска? Не, да си вие говорим. Да, Ванка? Да, слушайте. Какво път ни е стигнал? Утре, бе, нали ние сме някакво да знаем? Или кога ще стане? Път kaj ще още? Хайде се. Ще звукваш от София? Ще дойдеш на време? А? Да, дали се прилежиш към 3? Добре, обаче, разбрах. Добре? Окей. Няма, аз и това съм изтегнал гледането. Не съм мислил да се главаме. Добре, няма проблем. И аз се чудно, ще почна контролирам, тъй към един два ще знам, че висите. Аз като тя имам пяна такава за раздуване, тя няма да свърши работа. Що? А? Това? Добре, утре ще го няма проблем. Добре? Айде, нека, до утре. Чао, че. Кое? Ще ни... Такара, да,
На вашата теория не, че си направи. Че може малко да играят. Да, да, да игра нещо. Значи има си. Имаш капучиното ли, бе? Хачинка, добре, добре. 20. Доктор е на помощ. Доктор Аниса доста активен беше. В приказките. Днеска никаква работа, не знам. Абе, да, ама се заслужаваш ли, че всеки евроцент се сбява? Всеки евроцент, ти си стабилен. Али ще се възстанови, бе. Това ще възстанови, бе. Ами ще стане то студено на зимата, бе. Да. Сега прак ще отиде пак един към браво. Добре, какви става се? По-много зимата, така. Има ли проблем? Не го прави, здраве. Аре, доктора, бъди сега с последните минути, че оправя работата. Бъди, ти имаш нещо работа си. Дай ми се. Ти с по-гребните контузии или кола? И какво правите? Дай да плачем пък. Да взем дървен всички. Какво ще кажеш? Ще трябва не бъде сълзи. На който ще падне и едно леон. А ти имаш още. Ай, да, жо? Аз знаю. Ама от тук. Я знаю. Що се стане там, бе, такава тези деси. Ти една... Имаш още. Да си дегна. Тук е много хубаво, защото ги пази баера, обаче в тези зони на годината, когато още е важно, тук рано се скрива слънцето и тук режима пича много. Само и малко зона. Ама за май месец става килим. Май месец става килим. Тук съм сел. Да го нарада. Айде, мъче! Мате колко? 23-та минута. Еми 6 без 3, не знам, 23-та минута. 7 минути. А, 7. Ти трябва. Боби трябва да тръгнеш пак. Добре, имате ли? Ай, Така с това гол от тези кърнеш. Гола на това. Нека си гол на матч. Това е, тя стъпня, не е бара на право. Бил сидиш в не, мама. Абе, те е да ти така, виж, отзаду на работа.
Не имам още. Да. И около малко, ама той ще работи. Нашия Едгар стрелял далече. Бу. Хайде. Браво е, Пепе. А той то със опит. Много награда има Едгар. Малко от кисичката бяха потегнали. Ще би мистер Пипче. Не може да бъде. Малко бавно. Голям късмет. Да, той е бавно, ама много и силен. То не е ударил лошо. Хубаво се вътрешен далеч някакъв. Ама те гледате, що нещо. Отгоре има. Аз Хайде. Хайде. Останал. Майко, трима останали. Гриф. Джиджи. Има звездичка. 2013 и 14 градуса. Последен град 2012. Футбол 5 има, а 2012 деца. Ето е град 2012, той е Марин за Стефан Николов играе. Пак 200 парички са паднали. Номерата група играе. Една година по-рано. Деца са 2011-2012 година. Ти може да купиш мегабокс. Ти имаш 6 ще станеш 6. Аре, че ти води. Браво, Теца! Ти, ако купиш мегабокс, ще станеш 6. И да го купиш. Кажи. Толкова не искаш. Да не купиш. Ще го купиш. Аз ще събирам аз не купувам. Това ти го махаш. Аз съм нещо. 30 секунди. 30 секунди. Ама ценно. Явна традиция. Аз съм доса. Ти не бъде беше да имаш мегабокс. 6 мегабокса за като им бокс, този бокс се дава 9. Те са слаби. Да знаеш, че той е луд.
guys, very active.